Как се казваше вашия? Емил Градски. Емил Градски. Страхотно. Давай сега. Имало едно време. Имало едно време. Едно момиче и едно момче, който се разхождали. Айде. По това време се срещнали Елица и Иван. Айде, срещайте се вече. Това как се казваш? Това Елица се казва. Да. Аз съм Иван. Се запознаем. Сега какво ще правиме? Ще се поиграем. Идем на сходка. Добре. А после идем на обяд. Да си купим сладолет. Да си купим сладолет за десерт. Става. И Сега да отидем до вкъщи. Да редим пъзел. Не. Да подготвим изненада. Да подготвим изненада на мама и тата. За кого? На мама и тата. Хайде да я приготвим един Аз ви заедно. предлагам да летят. Да летят до вкъщи. Добре, искаш ли да летиме до вкъщи? Да. Хайде. И? И тук сега трябва да направим подаръка. Седни до мен. Ще сложим една играчица. Ще сложим една играчица. Ластиче. Тук и мама и тата.